Сега отиваме към друга история, която е 3 години след стрелба край Монтана, където 17-годишно момче беше застрелено. Още няма развитие по делото, се оказва към днешна дата. Обвиненият за убийството се разхожда на свобода, а семейството на убитото момче вече губят надежда, че ще има справедлива присъда. Пред съда в Монтана сега с тях е Биляна Борисова. Биляна, добро утро! Добро утро. Тук зад мен са се събрали роднини, близки и приятели на 17-годишния Георги. Георги беше застрелен през 2018 година пред очите на своя дядо. А какво точно се случи тогава, разказваме в репортажа. На 9 октомври 2018 година 17-годишният Георги и неговият дядо отиват с каруци да събират дърва в местност недалеч от Монтана. Момчето караше преди мене. Той е 50 метра, изведнъж се чу. Пуп, момчето ми пада, унуча ми у каруца. Момчето издъхва на място. Отивахме за сухи клечки да си събираме дърва. Разбираш? И той застава и стреля. И викам, Гошко, Гошко! И той пуп! И мене ще се убие. Втори път стреля. Часове след убийството, в близост до инцидента, полицията задържа Георги Рапонски от Монтана. В неговия автомобил е намерен газов пистолет. Ми мога да ви кажа, че криминал проявен, има условна присъда за притежание на наркотици. За дърва няма такава регистрация, няма такива досъдебно образувани производства. Дома на задържание са открити незаконни боеприпаси. Рапонски е задържан, но не след дълго освободен. По време на досъдебното производство той не се е признал за виновен. Сега към Сашо Георгиев, войчо на Георги. Има ли какво е развитието до сега всъщност по делото? Развитието е пауза на съдебната палата и свобода на убиеца. Колко пъти според вас, колко броите ли ги е отменян? Ми вече загубихме, не мога да ги избраме вече. Причините? Причините, съмняваме се, че има човек, който, нали, който е властен и който мисло се го държи тук, в града и навсякъде. Към дядото Георги Георгиев, предполагам, че пред очите ви онзи момент, в който сте видяли как внука ви пада на земята. Да. Намирате ли си място, както се казва до сега? Просто място не мога намеря, защото го виждам на свобода. Виждам семейството му, дъщеря му, жена му, той сред карва. И човек е бош. Явно съмняваме, че има човек, който го държи на свободата. Още все пак. Дало не се дава. Искаме да почетаем, че многократно жалби до главния прокурор, до президента, дори до Майя Манола, който още беше обуцман на Република България. И до сега нищо, няма никаква подкрепа. Няма никаква подкрепа и никаква справедливост. Вие сте подавали жалби заради това, че се отменят заседания? Убиеца си е на свобода, който се занимава с дърводобив, печели пари, плаща си на адвокати и където трябва, но нашето дете просто го няма. До тук беше. Няма справедливост. Не знаме вече към кого да се обърнем и дали да вземем вече нещата в наши ръце. Какво имате предвид? Да се саморазправяме вече, то не ни остава нищо друго. Към родителите на Георги, каква присъда трябва за най-тежката? Най-тежката присъда, които всеки път се отлага делото по 3-4 месеца, свидетел не е дошъл, едно друго. Всеки път по 3-4 месеца и той се е на свобода просто. Момче, здрав, прав, който просто на свобода и детето го няма. С тази мисъл спиме, ставаме, че го няма. А той е на свобода. Срещате ли го по улиците този човек? Не, виждате? Не го срещаме. Майката и родителите го срещат, тук в съда го срещат. Въпросът е апелативен съд, къде е намерил тази вратичка да го пуснат под гаранция, по 3000 лева гаранция. Това не е много чудно да обърна внимание, нашето дете животно ли е? Едно животно не струва толкова пари да го убиеш. Вие казахте саморазправа, какво точно имате предвид? Ако не обърна внимание, не вземат сериозно мерки за убиеца, смисъл да си го задържат, да си е в затвора. Нямаме нищо против съда, но самия убиец да си бъде в затвора, това имаме предвид. Имаме жени и деца, които са в детска градина, които ходят на училище, нашите деца, и се притесняват самите жени. Ние не се притесняваме, напротив, мъжете. Но жените ни се притесняват. Вие разпознавате? Аз съм от тогава сърдечно болен с стент. Очаквам втори стент. Значи той
една дума убива двама човека, разбирате ли? Затова... Искате да кажете, че вашето здравословно състояние се е влошило? Да. Той ми взе здравето. Аз съм бил много силен. Работех, правих. Сега не мога. Сега не мога да се храня. Затова аз искам да подчертая. Приберете господин убийцът. Защото повече не може да издържиме. Аз си заминавам, но ще остава нещата така, че да може да се прибере той. Защото моя внук гние в земята. Майката и бащата на това дете не се хранат. Мъчат се. Аз виждам с очите си. Затова моля съда. Най-допосле вземете решение, окалите човека, ако трябва главен прокурор да се намеша. Той човек да се прибере. 3 години е свобода. Минава, идва на пазара, тук на колите имаме пазар, който има забрана. Е, деки бабчета, пресмивани се, виждаме го. Какво може ние да направим? Ние ако скочим, ще ни затворят момент. А убиецът отвън е свободен. Главният прокурор на Република България, нали, да вземе по-сериозни мерки да го задържат, които нашите жени да се, нали, да се движат спокойно нашите деца. Децата да са ни, внучите да са ни спокойни. Не искаме само разправа, както виждате. Много, една малка част сме тук от роднините. Не искаме да сега съм... Да. Добре, благодаря ви. От окръжен съд Монтана отговориха, че наистина се е отлагало няколко пъти делото още през миналата година. През март е отлагано заради COVID ситуацията. След това заради заболяване и лечение на съдебни заседатели. Тази година пък не се явил свидетел, който е в чужбина. Делото е насрочено за септември. Благодарим ти, Биляна Борисова от Монтана. Ще проследим и този съдебен казус. Как ще продължи?